Знаеш името му, гледал си видеята му, смял си се, удивлявал си се, но знаеш ли историята за Динамиксо? Защото това не е просто канал, това е пътешествие, това е легенда в изграждане. Всичко започва както започват много велики истории, с едно обикновено момче и една мечта. Динамиксо качва първото си видео без очаквания, без професионален микрофон, без монтажист, но с нещо много по-важно – страст към Fortnite. Първите му клипове са сурови, но честни, истински. И това е което започва да прилича хората. Малко по малко зрителите започват да се увеличават. Идеите, които го направиха различен. Динамиксо никога не е бил просто още един играч. Той създава предизвикателства, играе с правила, които сам си ги измисля. Само с едно оръжие, без строене или с странни постройки. Това не е само игра, това е шоу. И докато другите просто печелят, той печели с креативност. Това кара хората да кликват, да гледат, да споделят. Едни от най-известните видеа на Динамиксо са Tryhard в действие, 10 лева офис мишка vs 200 лева най-бързата мишка в света. Първият българин достигнал 200 раунд победи на Fortnite. Тези видеа се приличат по доста неща. Общността на Динамиксо. Динамиксо не е само човек с канал. Той е лидер на общност. Хората му вярват, пишат му, рисуват му фен-артове. Участват в Дискорда, той им отговаря, слуша ги, играе с тях, уважава ги. И точно заради това тази връзка феновете се връщат отново и отново. Хейтерите, тестовете, паденията. Разбира се, успехът винаги носи и хейт. Коментари, шеги, тролове, но Динамиксо не спира. Понякога отговаря с шега, понякога с мълчание, но най-често с още по-добро видео. Защото знае, че силата не е в това да бъдеш перфектен, а в това да не се отказваш. Днес и утре. Днес Динамиксо е име, което почти всеки български Fortnite фен познава и въпреки това той продължава да се развива. Нови формати, нови идеи, може би и дори нова игра. Едно е сигурно, тази история още не е приключила. Динамиксо не е просто ник, това е история. Историята за мечта, която се сбъдва с труд, идеи и любов към играта. Ако си част от тази история, пиши да не ми хаштаг DinamixoisLegend в коментарите. Аз съм Крис и това беше документалка за един от най-добрите Fortnite създатели в България. До скоро!